Да. Да ви попитам, понякога казва, че човек е затворил сърдечната чакра. Точно така. Какво бихте казал по въпроса, как вие като психотерапевт, като сметотерапевт, експерт, откривате, че човек е затворил сърцето, затворил сърцето, душата? Точно така. Как вие, освен на сметотерапията, кой учат за вас, за да може да отключите затвореното двери? Благодаря ви. Когато казват, че човек затворил сърцето, това означава, че човек разочарован. Разочарован. Че имаше много очаквания, които не са оправдани. Че той очаквал определено поведение, определено отношения, а не го наранявали. Че той искал нещо, а на него не се давали. Тоест, когато има затворено сърце, ние говорим за рана. За рана. И то не една. Няколко рани. Минимум 3 рани там има. Защото сърце затваря след 3 рана. 3 рани, да. Първи път лекомислено отнасят. Втори път вече е по-внимателно, а трети път вече е закономерно и човек тогава затваря. И това означава, че първо не работим с само сърце, а работим със своите очаквания. Работим, за да нямаме никакви очаквания към другите. Работим с приемане на хората, с това, че всички не е идеални, че човек има плюси, минуси, че никой не е задължен да оправдава наши очаквания. И че обич трябва да бъде безусловен. Безусловен. Това е затворено сърце, това покана, за да научиш безусловна любов. За да тръгнеш първо от себе си, защото затворено сърце означава, че ти от себе си имаш очаквания, които не оправдаваш и ти мислиш, че ти нещо не можеш. А реално ти не е задължен на никого и нищо, дори на себе си. Ти сам решаваш, ти сам създаваш този свят. Вы знаете, наш мозък обожава да създава светове. Реалности. Обожава. Какъв изкуствен интелект. Такива реалности, какви създава наш мозък, няма друга такава машина и никога няма да бъде. Така че, ако тази реалност, която ти живееш, не ти устройва, смени реалност. Започни от любов к себе си, безусловно. Бъди мека към себе си. Не се бъди толкова требователна. Докарай тази целебна сила на любовта. И трябва, знаете как разбрах, че сърце никога никой не може да нарани. Защото в сърце живее само любов. Само сърце не наранява. Твой мозък решава, че ти още не готов към безусловна любов. Его, абсолютно. И затваря сърце. И в момента, когато ти казваш, аз искам любов, аз искам позная любов, аз искам безусловна любов, аз искам живея в любов, твой мозък казва, окей, заповядай. И сърце тръгва леко по леко отваря. Но очаквания винаги трябва да бъдат под контрол. Защото затворено сърце става поради очаквания. Неочаквани удари, неочаквана измама, неочаквани предателство. Да? Значи има очакване, че това няма да бъде. Никой не казал, че всички нас ще обичат, никой не се казал, че ти винаги ще побеждаваш, но ти от всяка своята победа може да направиш голяма работа. А от всяка твоята загуба може да направиш утре победа. Разбираш, т.е. тук, значи свят трябва да смениш и направиш антена своята, защото наша глава като антена, да? Антена, която лови любов. Любов. Настройка на вълна любов. Голямо сърце. Любов. Всички сме сега, представьте, че всички сме сега в голямо сърце.